Здравейте! Искам да ви покажа едно видео как бързо и лесно може да отворите секретен патрон. Значи този патрон е първият, на който съм се учил. Сега ще ви покажа за какво става на въпрос. От другата страна, както виждате, съм извадил сърцевината, но от тази страна патронът е напълно функционален. Разкачил съм съответно връзката между двете части. Това се върти свободно езичето. Нека да ви покажа за какво става на въпрос, какви инструменти използваме. Значи това са едни от двата най-често използвани инструменти, така нареченият пик. Ето, в края на инструмента има връхче, и така наречения Snake Rake. И това е Tension Wrench за подаване на напрежение на ключалката в момента на отключване. И сега нагледно ще ви покажа как се отключва. Значи, съответно дали искате да отключите или да заключите една ключалка, правите следното нещо. Слагате ключа за напрежение и упражнявате натиск в посока обратна на часовниковата стрелка. Това е за отключване на ключалката. Понеже патронът е малко по-стар и доста пъти съм се учил на него. Ето. И тук в средата заяжда, но сега ще го отстраним. И горе-долу за това става на въпрос. Ето, патронът нито нагоре, нито надолу мърда в момента. Ами това е общо взето един патрон. Този е с две защитни зъбчета тип гъба, но както виждате се отваря доста лесно. Това е с което мога да ви помогна. Ако има някой, който изяви желание да се обучава, ще оставя контакти.